35 кг. Но за 6 седмици аз спаднах до 35 кг. Тежах само 35 кг. Але там было едини командо, где было доста идло. Там имаше само една единствена група, в която добре хранеха хората. 200 жени, 200 жени били в Биркенау, а 400 мъжу. И 400 мъже в Освенци. А ти ишли при каждом транспорту мусали тези групи отиваха винаги на рампата, когато идваше поредния транспорт. И когато хората заминаваха, нашата задача беше да прибираме багажа, който оставят хората. Там намирахме ядене в този багаж. На другия ден сортирахме багажите, разкъсвахме куфарите и ми трябваше да е пример да сортирам цял месец само лъжици и вилици в един куфар. 100 затворници правихме това по цял ден. Това беше нашата задача. Там имаше камари хляб от куфарите. No, ale potom, a to je to hrozné, jaký boli precízni. Колко прецизни бяха германците. My sme nosili и светри, а шати, а така жена. Ние носехме дрехите на жените. А они, 20 жен, nic не делали, лишь почитало то. А жените, 20 жени не правиха нищо друго, освен да броят. Те само брояха. Потом делали такове додаци листи, як tady имаме. След това правеха такива списъци, като моя тук. 120 000 безботи, а так далее. Примерно, 120 000 обувки. След това ги опаковаха в специални пакети. В Германия има организация, която взима от богатите хора стари неща и дава на бедните. В такове крабици. В такива точно кутии. Хиляди такива кутии от мъртвите хора заминаха за бедните немци. Те си мислеха през цялото време, че богаташите им го дават. Как попаднахте в печатницата за фалшиви банкноти? Препратиха в лагера Биркенау. Там беше нещо ужасно. В Биркенау. Там имаше тиф. Там пришъл ten ден, где и именно в Биркенау дойде денят злом, protože с микрофона говорили 8 числа. По микрофона извикаха 8 номера. Мено не. А я съм имал и там нямаше имена, там имаше номера. Штурманфюрер. Аз трябваше, бях един от номерата. Аз трябваше да отида да се обадя на началник лагера. Аз казах, номера си казал и че е пристигнал. Не смело се жиц. Ето му го номера тук, гравиран. Фирмер Штурманфюрер да е. 64 401. To sme dostali, když jsme přišli do Rážova. A já jsem se tak hlásil, on říká, Степан Бургер. И той ми казва, нали, аз казах, номер еди кой си е тук, 64401. А той каза, а вие господин Бургер ли сте? Аз се стреснах, защото как така ми казва аз господин? Как така ще ми говори господин? А пита, а вие печатар ли сте? Викам, ано. Казвам да. Тогава той стана прав и ми казва, господин Бургер, вие ще заминете в Берлин, там ни трябват полиграфи и там ще работите като свободен човек. 3 седмици ни оставиха под карантина, да не би да имаме случайно тиф. След това дойде и ни прегледа един лекар, като разбра, че не сме болни. З Берлина. От Берлин. Гласили ти имена, било то 9. Мое имено, а още 9. 9 души бяхме повикани, 9 печатари. Пришъл 3 дни потом, че 4 дни пришъл. На 3-4 дена 6 есесаци. От тайните служби дойдоха 6 есесовци и те ни откараха при влака. Но нигде без ни не шли рихликем. Дойде специален бърз влак. Никога затворници не са били транспортирани с бързи влакове. Ура, шло. И всичко по светкавичен начин заминахме към Берлин. През април 1944. Они джикали
То те дали нас до Инея Казаха ни да влезем, да се прекачим в друг влак, в Берлин. И продължихме още 45 минути някъде. Изведнъж гледам Ораниенбург. Тоест, това вече не беше Берлин. Достали сме се до Саксенхаузен. Те ни докараха в Саксенхаузен концлагер. В блок 18-19, в този блок още от 1942 година се печатат такива, работи печатница. И нас ни закараха там. Бяхме 140 души. А там сме тискали либри. Там печатахме тези лири. Року 42. А колко такива лири бяха отпечатани? Колик такових либер било витискнуто? 136 милиона. 136 милиона лири стерлинги. 20, значи 5, 10, 20 и 50 лири. А tady je přesné, колко sú банки. Това е фалшива банкнота, която аз получих от банката, когато 1945 година им доказах, че е фалшива. Те ми дадоха една. Тук е гравирано от банката, има щамповка, фалшификат. Тази банкнота през май 1945 година в полицията аз показах, че нашата банка, повече от половината от лири стерлинги, които имаше в наличност, бяха фалшиви. И това ми го дадоха после от полицията. А това нещо тук, преди 2 години, понеже аз бях написал вече тази книга, повикаха ме в ЕБНЗ да направят интервю, защото искаха да направят и филм. Те наистина направиха американски филм. Аз там дойдох с тях и извадихме хиляди такива банкноти от езерото ЕБНЗ. Съндъците вече бяха счупени, разбира се. Както виждате, беше това, краищата са повредени от водата. Това нещо го няма никъде в цяла Европа. Американците и на мен не искаха да ми го дадат. Казаха, че щяло да има в Америка някаква изложба и че не бива да ми го дават. Но аз обаче им казах, ако не ми дадете 2 бройки, ще замина и няма да ви дам интервю. И тогава ми дадоха 2 броя от това. След излизането на първата ви книга през 1945 година, вие затваряте тази страница, която не искате да си спомните. Какво ви провокира да напишете втората книга през 2004 година? Есесовец обяви в медиите, че дава 10 000 марки на човек, на всеки, който докаже, че поне един човек е бил убит в газова камера. Неонацистите го използваха непрекъснато. Те казваха, че не съществува Аушвиц-Освиенцим фактически. Спрях да работя, аз съм журналист и ме пускаха навсякъде. И днес разполагам с 250 документа по темата. Пишете такова веци, а нямате документ. Защото като пишете такива неща и нямате документ, просто никой няма да ви вярва. Кой ще ви повярва, че са изглеждали хората така? Абрахам Хершел нарича евреите хора на времето. Вие чувствате ли се човек на времето? Не се чувствам по-различен. Аз ходя да изнасям лекции в гимназии, в вузове, в Бундесвера. 3 часа съм говорил в Бундесвера и съм им разказвал какво са правили нацистите. И казвам им винаги, че ако пуснете неонацистите, те ще станат убийци. Какво е вашето послание към младите хора? Накратко им разказвам само това. Вие сте младото поколение. Не бива да имате чувство на вина. Но ако станете неонацисти, ще се превърнете в убийци. Не мислите ли, че историята може да се повтори? Не. Това, което правеха нацистите, никога няма да го бъде. Кои са 3 думи, които са ви водили през целия ви живот? Не бива никога да се повтори. Убиха жена ми. Тя беше на 23 години, когато я убиха в газовата камера в Биркенау. Вtedy jsem si říkal,
jak se to říká, dal slib sám sebe. Тогава сам пред себе си обеща, че трябва да издържа и трябва да разкажа какво са правили там. И го правя сега. Благодаря много за разговора. Я вам дарую на памátku Подарявам ви за спомен padělanou 5 librovku 5 фалшиви лири стерлинги. a tuhle moju knihu, И това která е vyšla моята už книга, 7 vydání v която Německu. има 7 издания в A Германия. kde jsou všechny dokumenty, Там са пописани всички документи. tak vám taky daruju. Подарявам ви. Благодаря и се надявам тази книга да се преведе на български и да стигне до по-широк кръг читатели.